Каква неподправена радост блика от нашите сърца? Очите ни светят с онази небесна светлина и по това аз виждам, че Христос живее вътре в нас. Очите на човека са прозореца към безсмъртната човешка душа, а този поглед е изпълнен със съдържание, защото произхожда от една жива вяра, която никога не посрамява човешкото очакване. Вяра, приета от небето. Вяра, инвестирана от небето. Вяра, подарена на теб и мен, чрез даденият нам Святи Божий Дух. Страхът от Господа е началото на всяка една мъдрост. И аз вярвам, че точно този страх, богобоязан, респект и страхопочитание ни е накарало да дойдем на най-доброто място на това място. Най-доброто място – молитвения дом. Пресвятите нозе, макар и невидими на нашия Господ Исус Христос, да видим светлият му образ, да чуем неговият глас, глас като на много води. Хора, покайте се, защото Царството Божие приближи. Времената са последни. Времената работят за тези, които със страх и трепет изработват своето спасение пред кръста на кротките и смирените, които ще наследят земята, които ще закъпят дълбоките и чисти води на святото помазание и Бог ще поднуява силите им като на орли. Не така с нечестивите, защото те ще бъдат като плявата, която вятърът отвява. Защото Бог наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Спомнят си ли онази среща, когато Йоан Кръстител посочи Божия син на своите ученици? Този е Божия агнец, който носи греховете на света. Моментална реакция. Те дори не го питаха защо мисли така. Втурнаха се, застанаха пред Господа и с богобоязан казаха: Рави, къде живееш? Исус Христос каза: Елате и вижте. И те отидоха. И Евангелието не сказва, че престояха с него целия ден. А да престоиш от Господа цял ден, това е равностойно на цяла вечност. Излязаха и убиха с дразновение на света. Ние намерихме Месията. И аз ти казвам, скъпи приятели, днеска Божия Дух те е довел на това място. Каза дълбоко в твоето сърце: Елай, виж. Чуй не думите на брат Божедар, не думите облечени в ноти на хвалителите, не думите на брат Илия Миланов. Чуй Божественият глас. Чуй и вкуси от благодата на живия Бог. Опитай от чистотата на онова благодатно право да се нарече син и дъщеря на Божието усиновление. Но с това ни приключва християнството. То и оттам започва. Вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. Има много хора, които се заблуждават и преди малко пак говорих с една много осветена. Срещнала с Господа, показали им чудни простори, а казах, като ти показа чудни простори, каза ли ти да чете Словото Божие? А, вика, това не е книга, това не е авторитет. Това е, вика, сборник от книги, писано от много човеци. Никакъв Христос не им говорил, скъпи братя и сестри. Моя Христос отговаряше с писано е. Той защитаваше авторитета на тези боговдъхновени книги, чрез които Бог е избрал да говори на своите чеда, освещава и изпълва със силата и дразновението на Божието водителство. Вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. Така че повече без да се бавим, ще отворим святата книга Библия и ще чуем Божественият глас, написан на страници на святата книга Библия, а именно първото послание на апостол Павел към коринтяните. Ще прочетем всички, които са записани в втората глава от 4 стих надолу. Първото съборно послание на апостол Павел към коринтяните, втората глава от 4 стих надолу.
и говоренето ми, и проповядването ми не ставах с убителните думи на мъдростта, а с доказателство от дух и сила. За да бъде вярването основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършенните. Ала не мъдрост от този век, нито от властите на този век, които преминават, а получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете, за да ни докарва слава. Никой от вас на този век не я познава, защото ако я бяха познали, не биха разпнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. А на нас Бог откри това чрез Духа. Понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има в човека, освен Духът на човека, който е в него? И така никой не знае какво има у Бога, освен Божият Дух. А ние получихме не Духа на света, а Духа, който е от Бога. За да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, като и възвестяваме не с думи научени от човешката мъдрост, а с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовни човеци. Амин. И днес аз имам голямата привилегия да проповядвам духовните неща на духовни човеци. Благодаря на Бога за всеки един от моите брати и сестри, които са жертвали времето си за Господа. Дошли са за среща не с човек. Дошли са да се поклонят в дух и истина пред Небесният Отец. Дошли са да кажат от дълбоча на своето съвъзкресено сърце: Ава Отче, Татко мой. Това може да го каже само един новороден християнин. Защото Библията е категорична по този въпрос. И никой не може да нарече Исус Христос, освен че Святият Божий Дух. Тези, които се управляват от Бога, от Божия Дух, те са Божии синове. Обичам това послание, но преди да започнем краткият коментар върху него, аз винаги съм казвал, че над, може би вече 80% от проповеди, които проповядвам, навлизам 28-та си година на моето проповедничество като благовестител, са изградени върху посланието на апостол Павел. Беше твърде интересно, че дълго време ние проповядвахме поредица от служби в село Бяла. Бог дълго време, година и половина държа, винаги да ходим в тази църква и да проповядаме Словото Божие. Искам да ви кажа, че Бог не е на големите неща. Той е сърцеведец. Той е Бог на малото стадо. Той е на индивида, който съкрушава сърцето си и търси милост, докле тя се намира близо до човешкия живот. Нека Бог да ни благославя. Сестра Зафирка, която е буквално енциклопедия историческа на църквата в Бяла, след година и половина проповеди каза брат Илия Меланов: сега ела да ти покажа структурата на това, което ти си проповядвал. Ти винаги идваше в нашата църква и носи това послание, от което ние се нуждаехме. И в тази година и половина ни повтори ни една от тия проповеди. Аз искам да ви кажа, че може в продължение на 3 месеца да повтаряме най-съща проповед и знаете, че това не е грешка. Спомням си един такъв случай, когато Църквата Христова се разделя с стария пастир, кани млад проповедник и те са възхитени от първата му проповед. О, каква дълбочина на мисълта! Какво красноречие, какво помазание проистича от този човек! На другата неделя младият човек проповяда абсолютно същата проповед. Абе, харесало им, но същата проповед. Идва трета неделя, пак същата проповед. Четвърта неделя те не... Братко пастор, какво правиш? Ти проповядва си една и съща проповед. Той казал: си я проповядвам стократно и до края на света, докато не видя, че вие не сте слушатели, а изпълнители на Словото Божие, за да не лъжете себе си. Скъпи брати и сестри, не многословие, а смирение и кротост. Познаваш ли Исус от Назарет? Има ли си лична среща с Него? Или се заблуждаваш мъглявите доводи, че говорила с Христос, който им казал, че Библията не е авторитет?
Точно това каза и Господ. Господи, поставил се думите на Тимето. Не случайно Авраам по този повод бащата на вярата можа да каже: дори да видите мъртва възкръснал от мъртвите, щом не вярвате на писанията, пак не бихте се убедили. Велик авторитет, благодатна дума. Макар и това, което четем, е писано преди близо 2000 години, 58 година след Рождество Христово, вдъхновен от Божия дух апостол Павел пише до Коринската църква. Коринт е един от най-бляскавите и добре развити градове в Римската империя. Единствено Рим и Александрия са съперничали по възможности, богатство и култура на Коринт. Ами как няма да бъде така? Там, където има пристанища, има и много живот. А Коринт е бил разположен между Егейско и Йонийско море. Две пристанища, оживена търговия. Огромен амфитеатър е събирал любопитство на повече от 30 000 тълпа всяка неделя, които са идвали да слушат мъдростта, родена в умовете на великите за своето време философи Епикур и Диоген. Ако прибавим към почерка на градското благоустройство и религия, ще видим, че там, по подобие на Пловдив, е имало много хълмове. Един от най-високите хълмове, Акрокоринт, е бил построен най-големия молитвен дом за езическото поклонение на богинята на любовта Афродида. Там, където близо 1000 елитни хетери са вършили своите блудствени оргии, мислячи по този начин угаждат на своята богиня. И до ден днешен пословична дума останала за Коринт. Живееш като коринтянин. Сръч лековато, безмислено, развратно. Имах възможността да посетя Коринт. Имах възможността да видя, че от този огромен град не останало почти нищо. Исторически руини. Но имах възможността да видя онова, което никога не се разрушава и времето не поставя белег на забрава върху него. И това е църквата Христова в град Коринт. Имах възможността да чуя проповедникът презвитер Павел, който със същата сила и дразновение проповядваше тези благодатни думи, които тази вечер Бог е вложил в моето сърце, за да говоря на вас. Нека да погледнем отново към стиховите. И говоренето ми, и проповядването ми не ставах с обитен от думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Знаете ли, човешката мъдрост частично се почти винаги бясовска мъдрост? Човешката мъдрост възгордява човек. Не случайно и Словото Божие ни казва: мислейки се за мъдри, те глупееха. И славата на нетленният Бог замениха спрямо образ на човеци, диви животни, четвереноги и гадини. Скъпи братя и сестри, мъдростта, която слиза от небето, смирява човека, облагорява човешкото сърце, смирява хода на човешкото безумие. Такива хора се изпълват с благодатна радост и намират сила да коленичат, да кажат: милост мене, грешния човек, Господи. И до ден днешен щях да ходя в гордостта си, ако Бог не беше пратил проповедници да чуя дом Словото Божие. Затова и ние с този екип неуморно вече 28 години работим по лицето на цялата земя. Разбира се, в този вид ние сме 26 години. Но с брат Божидар 28 години сме заедно. Той в самото начало започна това служение. Той беше един от 36 човека, които бяхме в големия екип. Защото тогава се стичаха десетки хиляди хора. Най-голямото посетено събрание беше в град Стражица. Самите математици, удивени, са изчислили на квадратен метър престой на хората на 41 176 човека. Трябва да ви кажа нещо много важно. В денят, когато прочетах един от стиховите на Иеремия, сърцето ми не спира да топти с тревогата на последното време. Този стих е мотива на моето служение. Бензин в мотора на моя двигател. Иеремия, вдъхновен от Божия дух, заявява: измина лятото, измина и жетвата,
но ние не се избавихме. Скъпи брати и сестри, трябва, когато чуеш ти думи, да те охване болка като народилна жена. Трябва да разбереш, че крайното време наближава. Нашият Господ идва скоро да съди живите и мъртвите. А ние вместо се приготвим си оръжието на Божията победа, вместо да се издигнем над злото на обстоятелство на деня, сме забили погледа в тази земя, която има скоро да гори. Та нито корен, нито клонче няма да им остане. Ние сме тази жива надежда. Това, на което Бог е поверил правото, се нарича Църква Христова. Свята, чиста институция. Облечена в таинствена божествена премъдрост. Облечена в светлината на лъча на правдата. Облечена в силата и доводите на Господнята кръв. Защото Господ е предал силата на Църквата Христова. Бог е облякал теб и мен в дарби. Затова и Библията ни казва, според дарбите, които всеки един от нас е приел, да сложим като добри настойници един другиму на многоразличната Божия благодат. И говоренето ми, и проповядването ми. Не ставах с обителното думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Представете си да отидеш само да говориш. Патетично, красиво, завършил актьорско майсторство там Константин Кесимов или апостол Карамитев, това ти помага. Църквата Христова не е сълза и смях. Църквата Христова е виж духовен инструмент в ръката на живия Бог. Делата, които аз върша, и вие ще ги вършите. Дори по-големи от моите, защото аз отивам при Отца. Брат Валя, напомни, Черемхово ли беше там, Агарза или друго беше селище? А, Свирск, да. Това е едно градче Свирск в Иркутска област. И представлете си един от известните богаташи в този град Свирск, Иркутска област, който е мюсюлманин. И носи твърде любопитното име Агарза. Може би има сродство с Агар. И трябва да ви кажа, че този човек за наше голямо очудване един ден не покане на тържествена вечеря в своя дом. Мюсюлманин. И аз се чудех каква е причината този човек да не покане в неговия дом. Когато целият екип беше в тази добре подредена и богата къща и седнахме на добре подготвената богата трапеза, той ми разказва следния случай. Брат Илия, миналата година вие бяхте в Свирск. Аз се върнах от Иркутск. Страшното е не, че трябваше да умра, което беше факт. Страшното е, че нямаше надежда по някакъв начин да се отърва от смъртта. Да изпише един човек и да му кажат билет в една посока. Медицината повече не може да ти помогне. Метастази бяха обхванали цялото ми тяло. И аз разбирах, че се връщам в моя дом, за да се видя за последен път съпругата и моите прекрасни деца. И точно тогава мой приятел мюсюлманин ми каза, в нашия град стават чудеса. Някакви българи дошле и истински реални чудеса стават. Християни. Агарза казва, дълго се борех със съвестта си. С моралното сериозно право, как ще наруша закона? Как ще се отръка от моята религия, с която съм закърмено дете? Но живота е по-скъп от моята логика и антилогика. И дойдох във вашето събрание. Няколко дена по-късно, този човек отива в Иркутска област, в Иркутс, в болница, където откриват съвършено отсъствие на метастази, никакви и пълно здраве за този човек. И знаете ли какво се случи? По-другата година, когато бяхме в Свирск, огромен камион разтоварваше пейки в централния парк на града. И този камион беше шофриран от Агарза, който поставяше в парка пейките и канеше своите съграждани на християнско събрание. Християнството обедняло и отстъпвали. Християнството и Божиите помаци настъпват, скъпи брати и сестри. Силата и властта е в нашите ръце. Да му мислят богохулниците, богоотстъпниците, които питат къде е вашият Господ, които са като уния женища, които цял живот се учат и остават ненаучени. Нека Бог да ни благославя. Велико време на светлина. И аз се моля, инвестирай в жетвения дял на Господнята нива. Там няма маловажни работници. Според мен най-важната работничка на жетвата беше моята баба Станка.
Тя носеше бъклицата си студена вода и дядо, като изпиеше няколко глътки като мотор, сила и продължаваше да жени. В един момент го гледам, той почти залит, ама мери там соко, копрали времето, кога ще залезе слънцето, ама жени, жени, жени. И ако ние се стараем по някакъв начин да приберем това, което не ползва временно житото в хамбара, то колко ли по-важно да съберем житните класове в хамбара на Христовата слава. Няма друга институция, друг вариант и резервен план за Бога. Ти и аз сме избрани да говорим Словото Божие. Ти и аз сме избрани да бъдем светлина от светлината и силата от силата на Божия Дух. Нека Бог да ни благославя. И вижте колко точно и красиво е казано в следващия стих. Да бъде вярването основано не на човешката мъдрост, а на Божията сила. Бог не иска християнците да събират на конференция брилянтин и красота. Има някои, които се наричат апостоли. Брат Божедар казва, брат Илия, ти си апостол, ама за по-скромно говориш, че не си такъв. Ами, да, ама не, ще кажа като Петко Бочаков. Внука на Дерек Принц казал, бе, признавам един апостол в България, ама той не се признава за така, това е брат Илия Миланов. Скъпи брати и сестри, хората, които знаят какъв път вървят, знаят и в кого са призвани. Аз твърдя, че на 24 август, 10:30 българско време, 90-та година, бях извикан лично от Господ Исус Христос и ръкоположен за благовестител на Царството Божие. Не мога да се раздават дипломи на апостоли. И аз им казвам, горете ги докрай още милостта Божия не ви е потърсила, скъпи приятели. Горете тези апостолски думи. Залечавайте следата на гордостта, защото Бог на гордост се противи, а на смирените изпраща своя време на благодат. Нека Бог да ни благославя. Скъпи брати и сестри, нещата са отговорни. И аз мога да говоря строго, но го говоря с много любов. Говоря с много любов. И аз ви моля, доближавайте се до Словото Божие. Изпълвайте се с благодатната тайнство на Божествена премъдрост. И тогава вие ще имате очите на Божията святост, които ще горят с пламъкът на Божието благословение и осветяват мрачните пътеки и прогнози в човешкия живот. Брат Илия, 28 години само добрата новина говори. Защото моето радио е настроено на небесната вълна на благовестието, там лоши новини няма. Не ви наричам вече слуги, а приятели, казва моят Господ по неговото радио. Защото слугата не знае, що върши господарят. И ви явявам всичко, що съм чул от Отца. Аз чувам гласът на Святия Божий Дух. Ето ида скоро. И се готвя като негово дете. Макар и понякога в немощ, аз знам, че точно тогава се проявява Божията сила. Бог в немощ се прославя. Разказвал съм момента, когато не трябваше да пътувам аз някъде, където иде, а да бъда абсолютно под грижите на лекарите. Знаете, тежката операция е животоспасяваща. И когато доктор Жечков ми отваря коремната част и вижда съсипения ми черен дроб, целият залят и ликвидиран 18:30 на 8, той човек, за когото на времето се молех, 91 година, както се казва в Словото Божие, пусни хляба си по вода и след дълго време ще го намериш. Този човек беше в една критична фаза на живота си. Някакво насилие спрямо неговата личност на този прекрасен хирург в град Сливен от арабите. Той беше заключен в една стая, гледаше тавана и само неговата майка можеше да го посещава. Тогава те ме поканяха, аз се молех за този човек. Това беше 91 година. 2007 година той правеше разреза на животоспасяващата операция. Защо Бог не ме изцери? Аз съм се молил за милиони хора, виждал съм как гърби си изчезват. Виждал съм как изгорени детски очи се възстановяват. Виждал съм чудеса от голям ранг, защо Бог не ме изцери. Много от хората питат, защо Бог не ме изцери? След тази ситуация аз никога не съм задал въпрос, защо Бог не ме изцери? Защото знам, че Бог имаше план. Защото знам, че всичко съдейства добро на тези, които любят Господа. Брат Валю, като влезе и ме погледна, той се ужаси, той не можа да изтърпи гледката, която аз представлявах. Може да не ме познал сам аз, брат Илия Миланов. И докторът каза, брат Илия Миланов, много ти се моля, едва ти прескочи трапа,
на тебе ти е необходимо цели 6 месеца рехабилитация. Дълбок лекарски надзор. Има нещо, което ние не можем да открием. Температурата не пада. 37,8. И аз се чувствам като един човек, който не може и крачка напред да направи. 6 месеца каза, под пълен контрол, рантите ни зарасват и аз ще дойда да се грижа лично в домашни условия, за да гледам какво ще се случи. Викам, доктор Жечков, какво говориш ти? Ти ме осъди на абсолютна смърт. Как 6 месеца няма да проповядам аз Евангелието? Я измисли някой по-кратък срок. И той мислят, шегувам, аз никак не му се шегувах. По-кратък срок. Той вика, брат Илиеменов, по-кратък срок няма. Това не е действие на човешки ум, човешките сили, скъпи брати и сестри. Това е действието на Святият Божий Дух. Това е Словото Божие, което казва, убивани сме, за да живеете вие. Тък му се прибрах вкъщи и бях щастлив, че въпреки тежкото си положение се прибирам жив в моя дом, позваня телефона, дигам телефонната слушалка и чувам гласът на един от истинските пророци на България. Брат Илия, добре дошъл в твоя дом. Готви се за втора операция. Я само не изтървах телефонната слушалка. Но дори не питах защо за втора операция. Знаех, че ще има втора операция. Едва успях да кулнича в болката си там на земята и казах, Господи, предстоят не само няколко дни, ние трябва да пътуваме до Сибир. Ти ми даде това видение. Лекара каза, 6 месеца никакво мърдане. Какво да сторя? И знаете ли какво чух? Заповеднически строк и любяш. Думата на Святия Божий Дух. Тръгни. И в тогава окаяно положение. Нямах сили дори да седя до иллюминатора там, на самолета, аз тръгнах. Стигнахме до онзи момент, че една сестра, разбирайки критичното ми положение, инвестира над 20 000 долара, за да купи животоспасяващи инжекции и всеки ден брат Живко им биеше по една инжекция. Първа, втора, седма, осма. Стигнахме до таксимо, но кризата се задълбочаваше и брат Валю каза, аз се мислях вече, че брат Илия, ти в България жив, няма да се върнеш. Братята предложиха да останем в таксимо, да ме оставят там, защото оттам нататък предстоеше абсолютна безпътица. 240 км, бомбени ями за достигане от тази легендарна река. Много от нас ми гледали филма «Огрим река» по двутвонния роман на Шишков. Аз съм винаги имал огромно желание да видя тази Огрим река. Бях на 240 км от нея, трябваше да оставам в таксимо. Казах, братя, Словото Божие е казало на празно бдят стражите, ако Господ не съхрани града. Намериха се стражи, инжекции, те не ми помогнаха. От тук нататък аз ще разчитам Бог да съхрани града. Пътя беше убийствен. Болките нетърпими. Студена пот ме обливаше през целия път. В едно време този жип тръсна и цялата ми коремна част се скъс. Червата се събраха в една голяма купка, като хамбална топка. Поех си въздух и паднах на земята. Братта казват, какво да правим, брат Илия, ние сме по средата на трасето. Нито напред, нито назад. Казах, бодайбо. Скъпи брати и сестри, знаете ли, когато стигнахме последната там точка на цивилизования свят, ако може да се говори за бодайбо, ние стигнахме до град Кропоткин и аз там буквално наистина умирах. Събирах последни сили, едва дишах, бяха ме сложили на едно малко легълце канапе под наклон 30 градуса, едва се удържах. И тогава тази сестра, единствената, която е в града вярваща, чийто мъж е един от шефовете на мафията, който искал да я удави там в туалетната си спражнение, тази жена кулничи и започна да се моли, Господи, помогни на брат Илия Миланов. Милост на този човек. Сълзите на моите братя и нейни се смесваха и падаха върху моята риза. И в този момент почувствах голяма сила. Почувствах, че тая температура изчезва. Казах, дайте термометъра и видях, че имам 36,6. Сила ме изпълваше. Стомаха беше в това състояние и топката се седеше. И в този момент чухме вик. Вратата се отвори. И влезе една млада жена, която водеше 11-годишно момиченце. Някакви пиеници насилници хващат това момиче и му издърпат, буквално му скъсват от рамената става ръката.
Детето беше увито с бинтове и някакви лески подкрепа на ръката и майката носеше документ, за да пътува до Будайбо, столица золот. Чух, каза, че някакви добри хора, чудотворци от България, тук вършат чудеса, а чудотворца преди малко едва ли не умираше. Но братта ма бяха успокоили, че ма погребат там, в този град Кропоткин, където тялото не се разлага. До второ пришествие щях да имам по-добър вид биологически от мавзолия на Ленин. Те ме успокояваха, че ме погребат прилежно и няма никакъв проблем да има. И аз видях това дете. Видях това дете, то пищеше от болка. И в този момент се докоснах до раменцето му, то няма нищо, само на кожа се държеше. И Бог ми даде вяра, че го изцерява. В имени на Исуса Христа, поднес свою руку и детето ме гледаше. Размотах тия бинтове и ръката на това дете се изстреля нагоре. Майката ужасено гледаше и не вярваше на очите си. Дорогая дочь, быстро раздевайся, детето се разоблече. Ръката му беше напълно нормална. И знаете ли какво рече тази жена? Тя не знаеш какво да каже. Когато става такива чудеса, човешкият ум губи контрол. Тя вика, шарлатани, шарлатани, що са твърли пред мои глаза? У меня бумага для операция, она в полностью здрава. Тя мисля, че някакъв фокус ми направили да скрим картината на нейната ръка. Когато се върнах в България, благодаря на лекарите в Пловдив. Вие сте много благословени, че имате прекрасна медицина. Втората операция беше в град Пловдив, в хирургиите. И когато ми извърши един от най-добрите професори, месец по-късно, когато дойдох на прегледи, той дълго ме гледа и каза, брат Илия Миланов, когато изгубиш професията на проповедник, много се моля, стани миньор в сибирските рудници. Ти си в желязно здраве. Който изгуби живота за Христос, ще го намери. А да хленчим и да се оплакваме, това не е християнство. Това не е воинство на победата. Това не е духът на кръста. Нека Бог да ни благославя. И говоренето ми, и проповядването ми. Не ставах с обителните думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Скъпи братко и сестро, приятели, имаш ли доказателство, че си роден от Божия дух? Когато им говорих на тази жена, която ме занимава с нейните космически видения и какъв Христос им казал, че Библията не е вярна, такива хора, имайки вид на благоприличие, но са отречени от Божията сила. Има ли си среща с Исуса Христа? Смяташ ли за авторитет тези святи страници на Писанието? Написани с чистата и благодатна кръв на Христовото помирение и подпечатано с печата на Божията благодат и непреходно святият Божий дух. Разбирате ли? Не се ли роди човек от вода от дух, не може да влезе в Царство Божие? Ти може да си видял небеса, може да си видял много чудеса. Последно време Сатана така ще се претворява на светъл ангел, така ще прави чудеса и знамения, опитвайки се да блуди дори и избраните. Днеска чувам много лъжеучения, които гонят демони от християни. Пазете се от такива лъжеучители. Този, който е в нас, е по-силен от този, който е в света. Пазете се от такива лъжеучители. По този повод говорих за тая Германия, Оснабрук. Идва тая жена. Брат Илия, къде съм чула за конференция Божия помазаници, никой не може да изгони този страшен зъл дух от мен. 15 години мъки. Викам, жено, какъв е този страшен зъл дух в тебе? И как не мога да го изгонят? Ами вика, това е демон на бесъние. 15 години аз каза се взирам и не мога да заспа този лечи, тя е изтощена до края предела. Казвам, жено, ти кръстена ли си в святия Божий дух? Кръстена съм. Водно кръщение, да. Жено, аз за тебе няма се моля. Не ми губи времето. Че какъв проповедник, че няма се моля за мен? Няма да се моля. Не ми губи времето. Не мога от християнин да гоня онова, което го няма. Да наливам в пустото на празно вода. Няма да го бъде това нещо. Тя ми се ядоса и напусна молитвения дом. Но късно в края на службата отново дойде. Е, добре, брат Илия Миланов, моли се както ти разбираш. И аз се молех с една кратка, простичка молитва. Господи, ето, отмахни заблуждението от сърцето на тази жена. Отмахни провокацията на дявола, който е вкарал съзнание, подсъзнание, че е обладана от демони. И само за една вечер възстанови всичките загубени безсънни 15 годишни нощи. На другата вечер гледам тържествено влизаща в молитвения дом млада жена. В никакъв случай не можах да я позная. Това беше тази жена, която е заспала до 1 часа след обяд. Слънчев лъч е пробудил, докосвайки лицето им. Тя сияеше в сила и здраве.
и разбра, че не демонология, а свята кръв, чиста, благодатна, река на Божията милост, закриля своите чада, нека Бог да ни благославя. И говоренето ми, и проповядването не ставах с убедителността на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Скъпи братко и сестро, не се подавай на провокацията. И аз ви моля, не слушайте измамителните духове на последното време. Дръжте се здраво до това свято Евангелие, което ще бъде отворено от ръката на Твореца и има да съди живите и мъртвите. Нека Бог да ни благославя. Сега, разбира се, аз ще се обърна към хората, които все още не познават Господ за личен спасител. Които не са сигурни, са родени от святият Божий дух. Аз имам свои родители. Майка Мария и татко Милан. И плод на тяхната любов, след 9 месечно носене в утробата на майка си, аз съм се появил на бял свят на 29 ноември 50-та година. Но имам и в мене един духовен човек, който ще предваря 29 ноември, ако ще е Господ. И тогава ще чествам 28 години от рождението от Божия дух. Трябва да бъде съвъзкресен от Божия дух. Трябва да дадеш достъп на този благодатен, милосърден Божий свидетел на истината. Божия дух да ти се възкреси. В противен случай, колкото и да имитираш живот, ти си мъртъв. Защото Христос каза, оставете мъртъвците, мъртвите да погребат, гледайки към траурното шествие. Не виждаш живот в човека в саркофага, не виждаш живот и на тези, които го следват. И сега искам да се обърна със всичката сериозност. Няколко секунди са достатъчно вашето съзнание да проработи. Родени ли сте от Божия дух или не сте родени от Божия дух? Живее ли Христос във вас или не живее Христос във вас? И камо за секунда се поколебаете, знаете, че вие не сте родени. И е необходимо да го свършите в този час. Господ каза, когато чуеш благата вест, а благата вест е вечен живот, подарена от ръката на Творец Създател, не закоравявай сърцето си. Направи крачка към светлината. И коя тая крачка? Аз се наричам крачката на покаянието. Крачката на смиреното и кротко сърце, застанало пред необятната любов на всемогъщият Бог. Нека Бог да ни благославя. Има ли хора, които желаят да се помолим Бог да прости греховете им, да ги съвъзкреси, подари вечен живот и запиши имената им в книгата на живота? Ще помоля такива хора без срамува да се издигнат ръката пред Бога. Да, има ли такива хора? Я да погледна. Да, благодаря. Издига се една мъжка ръка, това винаги ме радва, когато видя и още един мъж. Слава да бъде на Бога. Слава да бъде на нашия Господ Исус Христос. Две мъжки ръце. Още една ръка се издига. Слава да бъде на Бога. Е, това е Божия дух, това е действието. Това е силата на Божията любов. Има ли още хора, които се колебаят? Не отменяй мига на Божията покана, скъпи приятели. Днеска Бог говори и още една ръка се издига на млад човек. Слава да бъде на живия Бог. Ще помоля всички, които издигнаха ръката си, нека да се изправят прави, само те ще се изправят. Тяхна е привилегията. Благодаря за вашето изправяне. Благодаря, благодаря. И заповядайте на това централно място. Ето тук, Бог ви кани на това място. Заповядайте, скъпи приятели. Велико предизвикателство на Божия дух. Милост от милостта и щедрост от щедростта на живия Бог. Нека Бог да ви благославя. Благодаря на Бога. Ти защо се седна, скъпи приятели? Я смело и бързо ела тук, това е поканата на живия Бог. Заповядай. Слава да бъде на живия Бог. Радвам се за вас. Много се радвам. Млади хора, брат Божедаре. Има надежда, защото жертвата се извършва от младостта на това поколение, което Бог е определил. Вярвам, че Бог не само ви спасява, ми облича в сила, благодеяние и милосърдие. И този човек, който излезе като последен, дай Боже да стане пръв в очите на нашия Бог. Нека Бог да ни благославя. Какво трябва да сторим? Ми простичко е казано в Словото Божие. Със сърце вярва човек и се оправдава. Вие слушахте думите на Евангелието и Божия дух инвестира нещо във вашите сърца. А това са семена на жива надежда, която никога не посрамява човешкото очакване. Затова и се намирате на правилното място, не пред брат Илия, а пред Господ, който невидимо ви прегръща и скрива под крилото на своята закрила и вечност. Нека Бог да ни благославя. Знак на смирение да положим дясната ръка на сърцето си, ние, сестричката и тримата братя. Днеска привилегия на мъжкото съсловие, голяма работа и чудо за мен е, че
повече мъже се покаяха, отколкото жени, винаги обратно. И това е добър показател. И да се помолим с тази кратка молитва, като кажем на глас така: Отче святи, аз ти благодаря за твоята божествена любов и милост, която показваш мене грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Изми ме с пресвятата си кръв. Аз приемам Исус Христос за личен спасител, защото Той е Бог и няма други богове. И те моля, Отче, запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! А сега ще дам думата на пастора, брат Бождарек. Поздрави с няколко добри, благодатни Божии думи. Добре дошли у дома. Хората търсят. Има празнота в човешката душа. Търсят нещо да запълни живота им със смисъл. Тази вечер вие го намерихте. Без значение каква е причината, заради която сте били тук. Божията любов ви докосна. Това е решение, което сте взели. Е началото на един път. Радвам се, че сме заедно в това решение. Радвам се, че сте в тази църква. Ние ще ви помагаме в това решение. Моят асистент е приготвил по един подарък. И той ще ви го даде. Това е една малка книжка, за която да ви научи дали вие сте повикани. Ние днес знаем, че сте повикани. Но какво да направим, след като вече сме повикани? Това е новия завет, който ще ви даде възможност да черпите знания от Божието Слово. И това е музика, с която да изпълвате вашата духовна атмосфера. Бъдете сигурни, че дявол иска да открадне нашата духовна атмосфера. Дявол иска да открадне доброто, което Бог вложи във вас днес. Това е битка за вашата душа. И вие трябва да станете, съучастници, партньори на Бог в тази битка. Да го извикате, да ви води в този път. Решението е лесно, защото е подкрепено от Святия Дух. Пътя не е труден, защото е подкрепен от Божието Слово. Бог изпраща ангелите си да ви пазят в този път. Възползвайте се от тази сила. Добре дошли у дома. Бог да ви благославя. Аз като пастор на тая църква и нашата църква е щастлива да ви приветства. Добре дошли. Винаги имайте достъп до мен като пастор и достъп до богослуженията на църквата в сряда вечер и неделя. Бог да ви пази в това решение. Сега ще помоля екипа да се качи специално за вас, новородените, защото е рождения ден. Ние ще ви спим една прекрасна песен за Божия слава. Може да заемете с радост вашите места. Заповядайте, братя, от екипа.
осветен със славата на Бога, да нямате в сърцата си тревога. Благослови ги, моля Господи. О, моля, дай ми сили в този свят, да ги обичам с любов Христова и да те хвалим и с песен нова. Благослови ги, моля Господи. С какво ли бих могъл да ви платя за вашите любов и грижи? Вярата към теб гласът си, благослови ги, моля Господи. Благослови ги, моля Господи, сестрите, братята във вяра, и в любовта си свята дай без мяра. Благослови ги, моля Господи. Благодарим ти, Отче. Брат Валя, сега да покажем снимките къде са. Ще ги коментираш ли? Кажи му там. Сестра Нина, моля те се, покажи снимките там. Свидетелствата. Ама ти ги коментираш, защото аз не знам. Добре, айде, за мен това е изненадало, нека да ги видим снимките. Ето тази снимка в град Нюрингри. Знаете, когато ни пристигнахме на гарата, тогава там такова голямо посрещане имаше. И ние даже завидяхме, викаме, Господи, сигурно и ти някога така ще ни посрещаш, но тогава посрещаха някаква делегация, правителствена от Москва. И тези хубави момичета бяха с хляб и сол, там посрещаха тези хора. И когато вече данданията мина, ние с брат Илия помолихме тези красиви момичета, една якутка, другата е в руска носия, за да направим една снимка за памет. Да, може и следваща снимка. Да. Това е брат Плаксин, Дмитрий Плаксин. Затворник, който лежал 28 години в затвора. Защо ми направи това впечатление? Той е сега много помазан брат, работи с много затворници, създал много църкви в далечния изток. Самият Путин е наградил с златен медал там за заслугите между затворниците. Е този чувал, който е при него, може би лошо се вижда, но това е един от чувалите с писма. 3 или 4 чувала имаше тогава, когато сме дошли. И много интересно, че ни с този човек сме родени в един и същи град в Украина, град Инакиево, в един и същи ден и в една и съща година. Не, може би болници бяха различни, защото града ни е горе-долу колкото Пловдив, 300 000 души. Така че с този брат имахме чудесни служения в много затвори в далечния изток. И аз специално го накарах да се съблече, защото той направи цяла галерия. То сега е модерно всеки да се татуира, но тогава татуировки само затворници можеха да правят, защото всяка една татуировка означава нещо. Не можеш да направиш и така татуировка, да излезеш на плажа, просто ще удерят кожата. Даже на живо. Може следваща снимка. Ето вижте, отпредя е Исус Христос, ангел небесен, и отзад храм Спасителя. Аз, за съжаление, не взех тази снимка. Големия храм Спасителя, който е, той е статуирал на гърба си. Виждате, че тук ние с брат Илия сме млади и красиви, сега сме само красиви. Да, моля, следваща снимка.
Е, това е миналия път брат разказваше, може би днес е разказал брат Виктор от Германия, който беше болен от рак на умиране и той даже не искаше да идва. Беше целият в метастази, вика, оставете ме да умра спокойно. Но обичта на дъщеря му го накара да дойде и Господ го изцели напълно. Това той свидетелства пред цялата немска общественост в този град. Не мога да се сетя как беше, Ваню, ако може да се подсети. Брат Виктор, както да е, той е в Северна Германия. И той толкова ревностен стана този брат, че сестрата, която, дъщеря, която го е довела, вика, брат Илия, понякога не ми са... Да, Нойбекум, този град. Вика, понякога, когато е лошото време, не ми са ходи на църква, но той макара на сила. Вика, ако не дойдеш, ще накарам на сила и ще засрамя пред цялата църква. И вика, срам ме, винаги идва и той, защото Господ ми е показал голяма милост. И винаги, когато ни отиваме там, той нас посрещна с голяма радост, жив е, здрав и свидетелства за своята, за своето изцеление. Да, може следваща снимка. Ето това е едно от събранието в Северна България. Човека в момента става инвалидна количка. Даже не си спомня селото Гиген ли някъде там. Господ тогава много чудеса показа. Понякога в нашите събрания стават 100% изцеление. И това е един от случаите, когато човека с радост станал от инвалидна количка. Виждате, това е 2005 година беше. Следваща снимка може... В същото събрание беше и този човек с патериците, който Господ го изцели мигновено. Това са чудеса. Понякога ни научаваме свидетелствата, които стават след много години. Ние идваме, например, в една църква след 10 години и казва, знаете, преди 10 години Господ ме изцели там от една или друга болест. Но това е чудото на Бога, което става мгновенно пред нашите очи. И тогава, както каза брат Илия, просто мозъка изключва. Ти виждаш, че човек не може да го върши това нещо, но то става. И това разбираш, че това е само Господ. Може следващата снимка. Е, това е дедушка Жора в Слюдянка, това е на Байкал. Този човек, който винаги пееше, слава Богу, я старею. Знаете, интересно, че жена го е вкарала в затвор, когато той е бил на 28 години и той към 25 години лежал в затвор за вярата си. Жена му, естествено, се омъжи за друг човек, не вярваш, той излязал, продължавал с вярата си. Той обиколил цялата Сибир, всички го познават там. Той сега вече е починал на 97 години. Но когато станал на 92 години, той дойде при брат Анатолий Байрачук и каза, брат Анатолий, сега вече мога да се женя, защото жена ми почина. И той вика, дедушка Жора, моля те се, не дей. Той вика, аз се шегувам, закуваме, аз съм невяста на Христос. Но този брат толкова е изпълнен с духа, да ви кажа, е в това събрание, когато бяхме, аз бях толкова изморен, много пътувания, ухапване от комарите, от мушкара. И аз викам, Господи, вече толкова години служа на Тебе, може би трябва, както пише в Твоето слово, 55 години човека трябва да се пенсионира. Да. И аз помолих се на Господа в духа си и викам, Господи, нека дедушка Жора да ми каже какво е да продължа или да не продължа. И аз седнах след службата така в края на църквата, на една от последните пейки. Пак той, след като снимаше се с брат Илия, оставя всичко и два върви, той на 92 години, дойде при мене, доближи се и каза, както си служил, така и ще служиш. И аз казах, Господи, благодаря ти. Сега той е в Божията слава и знам, че се радва заедно с нас, че днеска се добавяха хората и вече намаля тази бройка на езичници, които остават да се изпълни по Божието слово и да дойде нашият Господ Исус Христос. Моля следващата снимка. Е, това е една от първите наркоманки, която получила мигновено освобождение. Освен това, Господ така е изпълва с духа след като я освобождава от наркотиците, че тя стана голям свидетел по телевизия. И когато я слушах аз
Даже се удивявах, защото чрез духа тя знаеше словото по-добре от мене, който аз тогава бях, може би, 5-6 години във вярата. И тя беше, освен наркоманка, и проститутка, но Господ я изцели напълно от различните венерически болести. И спин имаше, наркоманка, и Господ ѝ подари и тези две чудесни деца. И тя с голяма радост свидетелства, не се срамува за това, което Господ е направил в живота. По-точно Той е подарил нов живот, защото когато ние видяхме тогава за първи път, тя беше на умиране. Майка ѝ беше богата, така леди в Русия, караше я по колко ли не заведения и навсякъде, нищо не можаха да я помогнат, но след само едната молитва, това чудо беше пред нашите очи, тя свидетелстваше и много наркомани са дошли тогава и са получили освобождаване. Така, не знам дали има още снимки. Няма повече, да. Знаете, аз можех да ви докарам тук, не знам, 2-3 дена само с снимки, свидетелства. А това е моите снимки, това са други снимки. Кажи за тая снимка. Това е 2016 година, ме поканиха в една международна експедиция през зимата в три държави – Тафалария, Чукотка и Якутия. Това е по пътя към Якутия. Ни пътувахме с... или Тафалария вече не се... Не, това е Тафалария, първата, да. Тафалария. Да ви кажа, този народ е той на умиране. Останаха 512 човека. Всички останали са умрели. Те умират... Най-големият човек, 40 годишен, най-възрастен. Защото от алкохолизма те нямат този ген, на който асимилира алкохола, както българи, руснаци и други европейски държави. Те, когато пият този алкохол, той ги унищожава. И те пият и жени, и мъже, и деца. И когато ни пристигнахме, може да въртиш там, те са много снимки, интересни има. Когато ни пристигнахме там, правихме евангелизация в Верхния Тула, в този село, идваха много деца. Аз мисля, че това е просто една надежда на тях. Ни пътувахме по река, виждате какви условия бяха. То няма друг път. Отстрани само тайга и тази полузамръзнала река. Виждате, един от камионите се опитал да премине и така е останал. Има много загинали по този път и тия хората, които ни казваха, ето ни с лампа размразяваха, защото колелата ни въртяха, то всичко от вода, температурата беше минус 38 градуса. Този път много хора се молиха в България за тази експедиция, но искам да ви кажа, за първи път, когато бях там, аз се оплаших, когато стъпих на тази река, и краката ми взеха да потъват до колене. Дълбочината на тази река е 10 метра. Това е Верхния Тула, вече след като сме пристигнали отгоре. Дълбочината е 10 метра в най-дълбоките места. Но просто този път, там също 280 км, няма нито телефонна връзка, нито сотова връзка, изобщо няма нищо. Когато ти пътуваш, нямаш, знаеш, че няма да помощ от никъде. Голямо чудо в Русия, не знам дали знаете, издадаха закон на Яравая, която забранява каквито и дали различни евангелизации. Не само на християни, но на мусулмани, на всички. И това голямо чудо, че в... Ето това са тафаларчета, малки тафаларчета, сладки деца. И много от тях дойдоха след нашата евангелизация в училището. Аз не знам, само Господ е отворил там сърцата на директорката, за да ни даде да можем да проповядваме, да говорим на тези малки деца. И те, много от тях са дошли в нашето събрание. Това е съпругата на пастора. В ръцете ми това е речник за тафаларски език. Те там вече почти не говорят. Само най-възрастните могат тафаларци да говорят. И те са 10 човеци. Всички останали говорят руски. Голяма нужда има от служители. Е, това е тафаларка. Тя е на 31 или 2 години. Когато е дошла така при мене, по времето, когато ни разгласявахме с едни брошури,
Тя беше много пияна и напсуваше много силно. И казала, че тя продала картофите, които останали до края на зимата и си купила там самагон, това е ракия руска. Пак е от картофи направена. И, да, тя не се усмихва, защото почти няма зъби. Те имат 3-4 такива гнили зъби. Аз ви казвам, този народ на измиране и то там няма служители. Голяма нужда от служители имат. И кучета идваха и ближаха раните ни. Посред нощ това специална порода е така условия, дето ние живяхме, с такива печки палехме. Проповядвахме там някъде една седмица и мен ме ужасяваше пътя назад, защото той беше също много страшен. И само благодарение на молитвите на светиите, фактически аз стоя днеска пред вас. Защото на няколко пътя бяхме на ръба. Аз имам и филм за цялото това пътуване, може би някой ден ще ви донеса, ако ще е Господ, да ви покажа в динамиката. Това е вече в Якутия. Вече друга група, между нас имаше американци, пак пътувахме по река Индигирка. Там е температурите бяха минус 50 градуса. И това е федерална траса. Всичко, което можеше да се достави на най-северните градове, там градчета, се правеше по тази река. Много беше студено. Най-трудно беше туалетната, честно ви казвам. Затова много постихме, защото е това е църквата, където ни проповядвахме и където аз спах, между другото. Е това са нашите сестри якутки. Те са църквата, състои от 5 сестри и един брат. Това е Андрей Берглезов, който беше ръководител на нашата група. Много ревностни сестри. Това е в съседното градче, другата якутска църква и нашата група. И ние всеки ден правихме в клубовете евангелизации. Това е как соето на Якутия и тези жени са много интелектуалци големи. За тях, когато казахме, че има Бог, те бяха много учудени. Те се покланят на, ето това са демоните, имат специална тяхна църква, където ни проповядвахме вътре в тях, но те се покланят на тези духове. И когато е тук цялата тази църква, то там аз забравих как се казва, но всичко е в окултни неща. Е там на входната врата, ако сте забелязали, има едни такива конски опашки, когато влизаш, трябва да се очистиш. Е това нашия брат, той е ловец и ми позволи да държа малко и аз пушка. Ей, вижте, това, не знам дали се вижда добре, но това всичко е в Мартеници. По пътя някъде от много далеч от населено място има специално и такова дърво, което е окичено цяло с мартеници. Ако може, да, да, е така. Малко надолу, ако можете да покажете. Е, виждате, всичко е окичено в мартеници. Това е специални такива ритуални поклонения. Има един идол там стои в дясно. Те са хора, са по техния бог се нарича тангари. Също като нашия тангра, ако сте чували за такъв бог, те досега се покланят на него и хранят с огън. Е, това е река Лена, това е в Якутия. И в големия столицата Якутск те правят такива красиви ледени фигури. А това е на открито продават риба. При минус 50 не ти трябва хладилник. Аз не се учудвам на рибата, тя е замръзнала, но на тези, които я продават, това... Да, прясна замразена риба. Най-вкусната риба, това е нельма. Вижте, това сме яли и това държа риба, която е сурова. Тя с една брадва се сече и после в сол е топиш, в черен пипер и ядеш. Да ви кажа... По-добре да не ви казвам. Затова ви казвам постих повечето. Е такива риби големи. А това зайче, той също замръзнало. Той е попаднало в капан. И там има много зайци.
те даже казват, когато зимата те скачат така, мисли се, че планините се движат. Хиляди по хиляди. И те са много ефтини, те зайчета, но това е пак на камък всичко е. И това е Чумпукатъл, най-северната точка, където бяхме, това е зад полярния кръг. Там живеят ивени. И кмета на това селче казаха, че нашите деца, момичета не могат да раждат, защото туалетната в училището тя е вънка. Но при минус 50, минус 60 градуса, просто не мога да ви опиша какво е все, но ако искате да изпитате това, нажежете си тиган вкъщи и седнете върху него, да разберете какво означава. И тези малки момичета, те просто, когато отиват до туалетната, те направо всичко им замръзна вътре и те не могат да раждат. Отвече като стават големи жени, и той намолеше, вика, ако можете да помогнете с нещо, да направите, това ни е мечта, нашето училище да има топла туалетна. Вижте за какво се мечтаят хората. Ние живеем в такива условия, които и обобще се оплакваме. Той ни липсва, там ни липсва. Но аз не знам как живеят хората там, защото техния живот не може да наречеш цивилизован живот, който ние сме свикнали. А това вече е Чукотка. Знаете, след моето пътуване в Чукотка, аз вече никога не позволявам да ми разправят вицовите за чукчи. Защото благодарение на чукчи аз днеска стоя пред вас. Е, с този вездеход ни пътувахме към 260 км по тундра. Това е едно бяло поле, което това е епископът на Източен Сибир Анатолий Барчук. Вижте, когато излязахме 25 км, се счупи този вездеход и тези двама чукчи фактически не спасиха. Ако виждате, то е само проводници. Аз съм електроинженер и без схема не мога да бъркам там. Но тези хора само имат кълпедени, една отвирка, две ръце, две фенера и след час и половина, когато аз вече започвах да замръзвам, и не само аз, но и всички, които сме бяли в този вездеход, той взе да бучи и тръгна. Аз мислех лично, че ние ще се върнем, но те продължиха нататък. Ние бяхме с два вездехода и когато изкарахме още 50 км, на първия това е снимка много интересна. Вижте, тя място определено така с гуми. Е точно на това място преди няколко дена, преди нас вървеше един вездеход и там просто отгоре имаше сняг. И тези хора не са го видяли през нощта, тръгнали и то отдолу има топли такива ключи и ручи. И той пропадна. Те успели да изплуват, но понеже са били сами, нямали втори вездеход, са потънали, са замръзнали след 20 минути. И то там няма нито GSM, нито нищо. Ти пътуваш просто и така по направление, ако има звезди, има, но там почти нямаше звезди. Пак е много студен сливенски вятър. Но е много красиво това като северно сияние. Само като гледате, виждате, че колко е студено. Вижте, това са къщи, които покрити с сняг там, където сме били, докъде младеща така се придвижва. Това е в централния град. Виждате къде е знака, главен път. Е, това всичко е преспи. Някъде метра, два метра преспи. Да, по-нататък може. А това е пастор в Чукотка и неговата съпруга. Той брат остави, той от Украина остави добрия живот и отиде там да живее в голяма жертва. Децата му са израснали там и то в такива ложни условия. Това нашите сестри, чукчи, които пеят. Техният език е много особен. Аз даже имам няколко песни на чукчски език. Много Господ така ги използва тези братя и така им се явява. Искам да ви разкажа само едно свидетелство, което разказа един чукче. А това е червен хайвер, който там ядат даже кутараци. Искам просто да ви разкажа едно свидетелство за този чукче, който ми разправил. Той повярвал и отишъл да гледа капаните за зайци. А там изведнъж идва бурята. Както ти е нормално, всичко изведнъж започва вихрушка и нищо не виждаш.
като протегнеш така ръката си, дланта не се вижда. И той отишъл, може би 500 метра, къщата се виждала, и като започна тази буря, той разбрал, че вече не може да се върне, защото в такава вихрушка ти губиш ориентацията. И той вика, Господи, а пък той вече повярвал, брат, и каза, Господи, благодаря ти, че те познах, защото след няколко часа ще дойда при тебе, ще замръзна. И Господ му се явява и вика, защо ще умираш? Отивай си вкъщи. И вика, както така вихрушка, както Моисей раздели Червеното море, той е така направи Исус ръцете и тунела в тази вихрушка се образува като тунел. И аз видях къщата си. И както вървях през този тунел, аз гледах как той се затваря след мене. Пристигна вкъщи с заяка, сварихме чумлек, чукотски, благодарихме на Господа. И наистина бяхме много учудени, че тези северни народи, които винаги се покланяха само на различни духови, демони, Господ с такава любов им се открива и им казва, че той е жив. И знаете колко са ревностните? Аз виждам как в нашите църкви хората, имайки всичко, стават студени, както Лодикийска църква. Но тези хора са горещи даже в този студ. Те ходят на хиляди километри, за да говорят на своите съродници, че Бог е жив и че Той е Бог Исус Христос. Затова ви казвам, дните са последни. Изпълнете се с този огън, който Господ дава на всеки един от нас чрез Святия Дух. Казвайте на своите близки, ако сте познали, че благ е Господ, не бъдете така, както уния прокажените, които отидаха да крадат само за себе си, но после се вразумиха, казва, какво правим ние? Там хората умират от глад, в Самария пък ни какво правим? Ни по същия начин, намирайки се тук, ние все едно сме ядем хубава храна от Божието Слово, изпитваме Неговите дарби, Неговите благословения, Неговите изцеления и го държим за себе си. Насърчаваме, отидете, молете се, защото Господ ще ви изпрати там, където ви не очаквате. Аз никога не съм искал да бъда благовестител. Никога не съм искал да ходя някъде. Аз съм домошар човек, обичам вкъщи. Но Господ ме изпрати и аз избрах да последвам за Него, след Него. Така че следвайте Господа, а Той ще ви насочи точно в този път, изпълнявайки Неговата воля. И Той ще ви изяви волята си. Аз съм слагал три руна пред Господа, преди да тръгна по пътя. Изпитвайте Него. Вкусете го колко е благ. Нека Господа ви благослови да изпълните волята му на тази земя и да получите голямата награда. Защото тя е готова. Короните са готови. Бъдете благословени. Едно чудно пътуване, далечни екзотични страни. Отново се връщаме в старият екзотичен Филипополис, Пловдив. И ще помоля се с дигане на ръка да представим нуждата на страдащи, близки, приятели, родственици. Да се застъпим в тази молитва за тях, за тяхното благословение и изцеление. Хората, които носят дрешки, нека да ги държат по време на молитвата в ръка и много ви се моля, след като страдалица облече дрешката, да благодари на Бога и в продължение няколко дни да ги носи. Разбира се, се молим за всички присъстващи, ще помоля да се изправим Божието присъствие. Знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно да се помолим на живият Бог за божествена намеса в нашия живот. Нека да кажем така на глас. Отче наш, небесен наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим. Стори това изцерение, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят народен Син, за да не погине един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал. Там, където двама и повече хора са събрани в Моето име. И аз съм там.
И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И те молим в името на Христа. Жой фарлова лова ривидейт в името на Господа Исуса Христа, извикаме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премагнати и отстранени със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Също така те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени, че си издигане на ръка или чрез дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! Нека всички като един да кажем, благодарим и Ти, Господи, за изцелението. И да вземем местата, скъпи брати и сестри. Нашето събрание отива към своя край. Разбира се, те, които желаят и лична молитва, макар че времето напред нас ще остана, ще се помоля за хората, които искат лична молитва. Остават ни още две богослужения с малко болка и мъка. Ще се разделим с възлюбените братя от Пловдив. Но този молитвен дом е винаги отворен за нас и ние, аз съм казал, където човек намери любов, той непременно се завръща на това място. Предстои ни едно пристигане на една изключителна Божия жена, която служи в най-тежките региони, в Афганистан, там където ще чуете неща, които дори умни ви побира и това може пък да активизира църквата, да разбере в какви важни времена и по каква благодат и мило живее нашия български народ. Сестра Сихеба е една бивша мюсюлманка, която служи там, където смъртта е на всяка една крачка, там, където закона е задължителна смърт за проповедниците. Така че надяваме се някъде в средата или края на август да посетим вашия молитвен дом и да се срещнем с тази Божия служителка, мисионерка на истинското бойно поле, на предната челна застава на Христовата чистота, святост и сила. Брат Бождаре, заповядай.